Наши сънародници тръгнаха по следите на най-големите български дарители Евлоги и Христо Георгиеви. Следите ги отведоха в Букурещ. С мисията са се заели учредителите на ежегодните награди Евлоги и Христо Георгиеви. На 24 май ще бъдат връчени награди за принос към българското общество в областта на образованието, дарителството и бизнеса. Преди почти 180 години едно 18-годишно сираче поема пеша от Карлово към Букурещ, за да продава кожи и вълна на българите в Румъния. Това е Евлоги Георгиев, а по стъпките му тръгва и по-малкият му брат Христо. Години по-късно те са най-заможните търговци и банкери на България и Румъния, както и най-значимите дарители. Малцина знаят, че най-представителната сграда в Румъния, Атенеума, е построена с помощта на братя Георгиеви, които са дарили 200 000 златни швейцарски франка. Същата сума са заделили и за изграждането на най-голямото учебно заведение в страната, Букурешкия университет. И не само. За много болници са отпускали пари, за възрастни хора са отпускали пари. В Галац, където е живял и където е работил първоначално Евлоги Георгиев, той е отстъпил всички негови къщи на община. Мотото на кампанията е да помним достойните българи, да търсим добрите примери днес, за да ги следват децата ни. Това искаме ние, да покажем добрите примери днес. Имаме нужда от тях. При посещението си в Букурешкия университет и Атенеума, делегацията от Карлово покани техни представители на връчването на наградите на Евлоги и Христо Георгиеви в София и подари статуетки с копия на паметника на двамата братя. Повече от 60 деца и техните учители от цялата страна